Димитър Димитров след двубоя с Огдабас, е първо коментара ли да чуем за мача, господин Димитров? Доволен ли сте от видяното? От играта да, разбира се, само от резултата не съм доволен. За голямо съжаление, втори матч такъв, в който имаме явно тотално преимущество и не успяхме да вкараме гол, докато първият матч го дадах на липсата на шансен късмет, явно не е само до шансен късмет, защото трябва може би сигурно и клас и умение. Малко по-голямо самочувствие пред гол. Надявам се това нещо да го добием и да може да реализираме преимущество, което имаме в мачовете. Нямаше много положение пред нашата врата, доволен сте от работа в защита в този план? Нямаше, аз даже за мен дуспата е малко пресилена, което свири се тудър от фаул стандартен. Ние старвахме поне първото положение ги брехме 5-6-100% положение и второто 3-4, но това е футболът. Понякога е логичен спорт, знаете. Ако се върнем на падението, Беро е, виждаме в тренировките, доста така тренират подобни положения. Това ли ще доведе до успех според вас? Трябва много работа, разбира се. Трябва и търпение. И най-вече увереност в самите футболисти пред гол, при самочувствието, това, което ни липсва в този момент. Надявам се да се променим това отношение. И последно накрая, така, имате ли мнение, че Беро ще бъде по-силен през пролетта, вашето усещане към този момент и час? Да, усещането ми, че ще бъдем по-силни, но това искам да го видим в игрище. Добре, благодаря.